Добро утро на всички приятели! Днес сме в Стефан Караджа. Това е област Варна. Близко сме до Вълчи дол, село Калоян и така нататък. В околието сме, дойдохме тук да направим едно кладенче. Хората казват, че водата ще излезе около 15 метра. Те са се я търсили. Тук има стара сонда, която е на много години, но е на 12 метра и няма вода. Те са си търсили водата, казват, че тук ще излезе на около 15 метра. Ще видим, когато изкараме водата, ще направим още един видеоклип, който иска за област Варна, тук селата Калоян, Средно село и така нататък. Може да се свържи с нас на 089-200-3166 и ние съответно ще му свършим работа. Имаме човеки, който търси водата, имаме връзка за помпи, доставяме тръбите, който има нужда от да ги правим, може да заповяда. Лек ден на всички!